Добър ден! Днес искам да ви покажа една доста интересна кутия и не чак толкова разпространена в България. Това е Ford Mustang 2014 година, 3.7 бензин. Кутията се води MT82. Преди съм правил преди доста години такава кутия. Сега за втори път идва такава да ремонтираме. Конкретно на тази, ето къде е проблема. Надявам се да се види. Това е зъбното колело на втора предавка. Само да махна синхронизатора. Ето какво се случва с зъбното колело. Надявам се да се вижда. Да, вижда се добре. Дори тук има и 3 изкъртени зъбчета. Колелото за коша. Ето и муфата в какво състояние е. Само да фокусира. Надявам се вижда, че тя е станала като трион. Проблема е от синхронизатора. Ще поръчаме, тъй като за тези кутии се намират малко трудно части в Европа. В случая ще ги поръчваме от Щатите. И ще я възстановим кутията. Но дори са пробвали с някаква добавка явно, тъй като стои кафяво маслото. Но тези неща да имате в предвид, че с добавки няма как да се оправят. Добавката няма как да ремонтира този синхронизатор, каквато и да е тя. Така че няма смисъл изобщо да се занимавате с глупости. Синхронизатор е от 3 части. Ето какво представлява. Като се износи и спира да функционира правилно. Добавка това няма как да го оправи. Затова по-добре на време да се оправи проблема. Ако в по-ранна фаза е спряна колата, ще да мине само с синхронизатор. В случая трябва и зъбно колело и муфа. Аз бях проверил предварително за синхронизатор, не знаех, че е толкова зле положението. Сега ще видим каква ще е цената за зъбното колело и муфата. Да кажем на клиента и вече ако реши да я правим, ако не е някаква брутална цената, да ги поръчаме и да можем да я сглобим. Ще направим едно видео доста по-дълго за една кутия на Volkswagen Transporter T6 2020 година е. Кутията е на 20 000 км от катастрофирал бус. Ще му сменяме предния корпус, тъй като е счупено ухото на стартера. Там дори ще направим доста по-дълго видео. Не съм отварял до сега такава кутия. Ще пусна да снимам. Ще видим колко дълго ще стане. Да я разглобя. Да видим за какво става въпрос вътре. Ако не стане прекалено голямо, ще го качим и него в YouTube. За сега е това. Лек ден!